Решава се тази игра, ние сме първи. Ние ще играем първи. Оф. Продължаваме с нашите... Продължаваме с тази. Кипваме. Кипваме, обаче... Кипваме и втора бяла, и втора зелена и избухваме. Може си. Много тъпа ръка, много тъпа. Аз ти тъпа ни ръката, не знам ли знаеш. Сега ако има зомби, няма ли е добре? Не, ако има зомби, има убийца на зомбите. Сега какво ни трябва, земица ли? Точно земя ни трябва. Как ще умрем е тъпо. Оф. И това е. Не е много приятно това, което се случва. Хищ не е добре, но поне е римувало. Дарова няма земя. Има. Айде бе, бяла. Оф, зелена. Това става. Добре, спираме поне агресията. Спираме агресията, спираме агресията, брато. Кой сега не си смее, че играем тази карта? Наближава инквизицията. Това е инквизиция. Еми, така трябва да ми стъпи. Добре, сега не трябва да кацваме нищо. Не, да кацваме някакво зомби, дето е по земя, да не е флайер. Не, просто не кацва нищо, и сме в бизнеса. Само да не кацваме реал. Добре. Как да няма страшно? Той ще ми пришие като куче. Един момент ще изтегнем бяла мана и ще се приключи. И какво ще направим, ако изтегнем бяла мана? Ще играем 2-3. Добре, бе, си ли 14, бе, си ли 14, ми бира, бе. Не го е такова. Какво правим? Не блокираме, какво правим? Там ви значи ще инвиза за 4 по въздух. Еми, какво да направим? Иначе ще инвиза пак за 4, ако не блокираме. Ако изтегнем бяла мана, ти почваме да ги блокираме. О, бъде, орайт, сос! О, не, не, не. Валерте посреща нас. Изтеглихме, но не бяла. А так? Не виждам как ще го рейсне на това. Еми, какво да направим? Той е хилан. Мало правим с джигърата. Мило е. Джигърът е после гейма на 5. Някакви тия работи трябва. Аз гейма на 5. Това. Как? Тегим земя. Тая игра няма да вземе, ако не тегим земя. Ема то като цяло тая не виждам как ще вземе, защото той сигурно не мира до припадък, нали те е ясно. И сварите ще ни пришие. Оу, Алфа Страйк. Ни май блокираме, а? Блокираме. Само ще други. Добре, що само падаме? Не е добре спа. Вижди ми, няма как да би. После ми кажи, че то не е един от най-силните карти, Ватър. Децлава флаш. Сега за два хора сме бил. Ако стегаме това, ако стегаме бяла мана, сме окей. А, ако няма римувал? Ако има римувал? Е, ако има сега, какво направи? Айде бе, земя. Въобще не е няма фърт, това което се случи с нас. Зеги. Атака с чигъра. Не, бе, и се справя, това ще блокират с това. Добре. И бомб до фейт на спидите и това е. Според мен няма да блокира. Ще блокира с това, това е ясно. Ние мога да качваме да ви качиме в тек между другото. Аз не виждам как мога да вземе тази игра. Еми, някакви много крайни неща трябва да се случи за да вземе. Ми, според мен той не влиза 6 по въздух. И за 6 не влиза, да. Ми ставаме на 2. Май отече, а? На време. Доста на време и че да. Такова.
Горан блокира. И ако блокира, какво ще печиме пет и голема работа? Това е достатъчно добър. Да ми не блокира. И не умираме. Ай, може да забравя такова. Добре, ние винаги зачитаме такива неща. Нещо някакъв кръг ни гони, ми се струва. Просто си дехме, той е... Има хубав дек. Ох, ти ми би с една карта. Какво ме е хубаво на дека? Една карта изигра три пъти или би. И после ти как, че тази карта трябваше да вземе, тя е супер силна. Еби, не, то ние без земя, какво да направим? Е, тук чакай, да си два хода. Няма какво да направим. Еми, това вече. Това беше. Всичко сме следващия път. Ще вземе полка следващия път, се надяваме да... Пак по-добре се чакаме, колкото очаквах между другото. Защото на този дек му липсват няколко карти, за да бъде добър. Ефективен. И това е. До следващия път. И не забравяйте да коментирате и да оценявате.